Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, Отче святи и праведни, събрали сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Молим Те, погледни милостиво на нас, приеми ни такива, каквито сме. Смили се за нас, Господи, слава да бъде на името Ти, благословени, имаме нужда от Твоята сила и Твоето благословение. Според обещанието Божието Слово, в последно време ще изливаш Духа Си на всяка твар. Изливай силата Си и Духа Си върху нас и изпълвай ни със силата на Святия Дух, за да може да устояваме, защото живееме в последно време. Господи, помогни ни и ни дай мъдрост и отвори ума ни да разбираме писанията и да не се лутаме наляво и надясно, но да помним Твоите думи, защото в Твоите думи има дух и живот. Изпълвай ни с живот отгоре, изпълвай ни с живот в духа, да ходим по дух, за да бъдем благословени. Господи, пази ни от изкушенията и съблазните на този свят, защото все повече и повече стават изкушенията. И те молим и за нашите брати и сестри, които вече са се отклонили. Срещни ги там, където са. Говори на сърцата им да се замислят, да се свестят като блудния син и да се върнат отново при Теб. Господи, молим и Те за нашите поплът роднини. Привлечи ги към себе си, защото ако Ти не ги привлечеш към себе си, каквото и да говорим, каквото и да правим, те не могат да бъдат откъснати от живота, който живеят в този свят. Затова те молиме, привличай нашите родини при себе си. Прибавяй ги към спасяващите се, Господи, за да бъдем всички заедно с целите си домове и родове на Твоята сватбена вечеря, Исусе Христе, Сине Божий. Молиме Ти за болните, за тежко болните. Молиме Ти за болните от шизофрения. Има 5-6 души. Има 3 момченца, Господи, брати и 3-те са болни от шизофрения. 2-те сестрички болни от шизофрения. Поклад майките, роднините им са, Господи, накрая на силите си. Затова те молиме да им помагаш и сили да им даваш. Молиме Те, Господи, за нашия народ, защото много станаха тия, които са измъчвани от лукавия. Молим Те, Господи, да е сила и власт, както си дал на църквата, да бъде такава църква, каквато Ти искаш да бъде. С власт и сила, като армия с хоругви, да надвива и да разбива атаките на лукавия. Молим Те да ни опазиш от духа на Антихриста, от звяра, който има да дойде. И ние Те молим да опазиш България и да освободиш България от духа на Антихриста. Молим Те за болните от рак, от тумори, които са измъчвани от лукавия. Подари им вяра, Господи. Подари им вяра, защото така искаш. Изцелението става чрез вяра. Без вяра не се получава. Моля Те да благословиш и лекарите, които се грижат. Господи, ето видях как тичат тия лекари. Моля Те да благословиш това доктор Павлов, доктор Райкова, как се грижат, как тичат. 8 часа тичат да спасяват и да помагат на болните и тия сестри медицински, които тичат там. Моля Те по болниците, по болничните легла, мини от сърце на сърце, от глава на глава и от легло на легло, Душе святи, и всички сънища, видения, откровения са Твои, действа и са сила сред нашия народ, за да се спасяват нови и нови души. Молим Те за нашите поплът роднини, които са пръснати по целия свят, наши брати и сестри. Там, където са, помага им да намерят общество християни, където да опазват вярата си, да не би като отият чужбина там да погубят душите си. Но ние, които са били невярващи, да намерят Тебе и църквата и там да намерят спасение на душите си.
Благослови и народа ни и му дай мъдрост на този народ. Ето предстоят избори. Молим те да бъдат избрани достойни мъже и жени, които обичат своя народ, които искат да служат на този народ, които са се отвратили от грабителите, от грабенето. Молим те, Господи, за такива управници на България, които да обичат народа си. Благослови пастирите, свещениците. Ти знаеш, Господи, ето има голяма война срещу тях. Дали всички са били информатори, но тия, които са били, молим те да им дадеш сили за покаяние и да им простиш, които са писали доноси против мен от сърце и прощавам и те моля всичките им доноси да бъдат изтрити и те да не бъдат наказвани и преследвани. Молим те и за такива, които умишлено са оплюти, че са такива, а не са такива, ние те молим, Господи, да ги защитиш, защото си мощен и силен да ги опазиш. Господи, прекрати омразата в България. Партиите и тия водачи, вождове на партии, да не настройват българския народ едни срещу други, защото в крайна сметка това е зло за България, но да се замислят всички и дружно да заработят за спасението и благословението на този народ. Опази България от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения и други бедствия. Опази България от терористични атаки и набези. Опази небето и границите на България. Господи, мощен и силен си, да ни опазиш и от най-голямите врагове. Защото ти управляваш вселената и всичко е в твоите ръце. И ти защищаваш сиромасите и ти знаеш, Господи, че България е една от най-бедните страни в Европа. И ти си защитник на сиромасите и затова те молиме, опази страната ни от зло. Слава да бъде името ти. Благослови това събрание. И те молиме, Господи Исусе, за твоя мир и твоята благодат в сърцата ни, в домовете ни, в църквите ни. И когато дай ни благодат за четене на Словото, за размишление върху Словото, за изпълнение на Словото Божие, дай ни благодат за молитва, дай ни благодат, Господи, и отвори врати за благовестие пред нас, за да разнасяме благата вест на нашия народ. Слава да бъде името ти, поклон на святото ти име, свято Тройце, един Бог в три лица. Амин, амин, амин. В Псалма 12:97. 17 глава от Откровението на Свети Йоанна. След това дойде един от седемте ангели, който имаше седемте чаши и говори с мене, като ми каза: дойди, ще ти покажа осъждането на голямата блудница, която седи на много води. С нея блудстваха земните царе и с виното на блудството се опиха жителите на земята. Ми отнесе духом в пустиня и видях една жена да седи на червен звяр, който беше пълен с богохулни имена и имаше 7 глави и 10 рога. А жената беше облечена в багреница, в червено, украсена с злато, драгоценни камъни и бисери. В ръката си държеше златна чаша пълна с гнусоти и нечистота от блудството й. И на челото й бе написано името Тайна, Вавилон Велики, майка на блудниците и на земните гнусоти. Видях, че жената беше пияна от кръвта на светиите, от кръвта на свидетелите Исусови, и като видях, почудих се твърде много. И каза ми ангела: какво се чудиш? Аз ще ти покажа тайната на жената и на тоя звяр, който я носи, има 7 глави и 10 рога. Звярат, който ти видя, беше и го няма. Той ще излезе от бездната и ще загине, а ония земни жители, чието имена не са записани в книгата на живота, създание и мира, ще се почудят, като видят
че звярат беше и го няма, макар и да съществува. Тук се иска ум, който да има мъдрост. Седемте глави са седем планини, върху които седи жената. И са седем царе, от които петима паднаха, единият стои, а другият още не е дошъл. Когато пък дойде, той ще трябва малко да остане. И звярат, който беше и който го няма, е осмият. Той е от седемте и ще загине. А десетте рога, що видя, са десет царства, които още не са получили царство. Десет царе, които още не са получили царство, но като царе ще получат власт само за един час, заедно с звяра. Те имат една мисъл и ще предадат своята сила и власт на звяра. Те ще воюват против агнето и агнето ще ги победи, защото той господар на господарите и цар на царете и они, които са с него, са звани, избрани и верни. И каза ми, водите, които видя, дето седи блудницата, са народи и тълпи, племена и езици. А десетте рога, що видя на звяра, те ще намразят блудницата, ще я направят пуста и гола, плата и ще изядат, а сама нея нога ще изгорят. Защото Бог им тури на сърце да изпълнят волята му, да се сговорят и да дадат царството си на звяра, докле се изпълнат думите Божи. А жената, която ти видя, е голямият град, който царува над земните царе. Амин. А може да ценете. Продължаваме откровението. Преди това искам да за събота, нали, това, което цитирах Йосиф Лави, малко го промених. Нали, в Йерусалим беха се раздели на много партии и воюваха едни срещу други. И Йосиф Лави пише, и всички бяха едни срещу други, а заедно против разума. А заедно против разума. Да не сме и ние разделени така едни против други, защото тогава ще бъдем против разума. Има много християни, които са най-жени против другите, защото не са като тях. Да не бъде това. Но тук четеме вече за една тайна, за която мнозина се спъват, като се опитват да точно да обяснат коя е блудницата. И едни казват, че това е Рим, други казват, че това е Ватикана, трети казват, че е Москва, четвърти, че е Ню Йорк, пети, че е Брюксел и така нататък. Тук става дума за една жена, която жената символизира освен големия град, който царува на народите, също символизира и организация. Жената е символ на църква, символ на партия, символ на организация, която царува и която господарува и която тук пък пише, че блудства и ние може да се досетиме за коя жена става дума. Но понеже ставаше дума за Вавилон, че ще падна Вавилон и че жената е Вавилон, няколко думи трябва да си кажем и за Вавилон, понеже няма да ги цитирам, но има една църква, която постоянно проповядва, че Вавилон велики, това е Ватикана, това е католическата църква, други пък, че това е православната църква, а патицата и са протестантските църкви и така нататък, и само те са, нали, избраните, верните и така нататък. Господ да им помогне, ние няма да ги съдиме, но дано да се опомнят, защото Господ не ни е дал власт да съдиме другите. И вие знаете какво казва Господ Исус Христос. Ако някой слуга негов
пада пред своя си господар пада. И господарът му е силен да го вдигне. И вместо да се съдим едни и други, тия са такива, ние са инакви, ние да гледаме да не паднем и ние. Да не паднем и ние. И ако Бог благоволява в едни народи, в други народи, в други племена, това Той ни е казал в Откровението, че ще дойдат от всеко племе, от всеки народ и от всеки език. Ще има спасени хора. Нема само българи, нема само православни, нема само католици. Господ ще спаси ония, които са му верни. За Вавилон, излезте от Вавилон, ще чуеме по-натам, в другата глава. Се тълкува, че това е Рим и че християните трябва да напуснат Рим, защото Рим е града, който по това време е господарувал на целия тогавашен свят. Вавилон е създаден преди 2800 години преди Христа. Създателят на Вавилон се счита, че един от библейските личности, Нумрат ни се казва, 6 момента не мога да сета, Нумрит. Но от друга страна съществуват археологически разкопки, че първият създател на Вавилон е Саргон, цар Саргон. Трябва да ви кажа, че германците имат легенди, че те са, техният цар е бил, първият цар е бил Саргон. И считат, че те са дошли от Вавилон. Вавилонците са били страшно войствено племе и са успели да завладеят голяма част от Мала Азия. И ние знаем от Библията за някои от техните царе, които са воювали против Египет, против Израел включително, които са разрушили Сирия. И по времето на пророк Еремия, нали, когато той рокува, че ще бъдат поради това, че не искат да слушат Бога, ще бъдат покорени от Вавилон и ще бъдат отпратени в пленници в Вавилон. Тогава е цар на Вавилон е Навуходоносор. Но преди това ние знаем, че имаше друго царство, пак Вавилонско, от Библията и няколко думи за това, че е бил с много висока и много грабанна стена обиколен Вавилон, така че две каруци да могат да се разминават отгоре по стената. И са считали, че е непревзимаем. По времето, вие знаете, на Балтасар, има и истории цар Навуходоносор, историите там с Данаил, трябва да прочетем, за да знаем каква е историята с Вавилон. Но тая непревзимаема крепост е превзета от цар Кир. Когато той е пресушил реката Ефрат, защото самия Вавилон е бил върху реката Ефрат. И тая крепост е била непревзимаема. Но те прекопават, отклоняват реката Ефрат и минават по сухо и влизат вътре и превземат Вавилон, когато Балтасар пие с чашите, осветените чаши от Божия храм. И тук искам да ви обърна внимание, защото много евангелисти казват, не може това да е осветено, това да е осветено. Обаче Библията казва, Исус казва, че всичко се освещава в Божия храм от оня, който го обитава.
И явно Бог е обитавал в първия храм и всички тия чаши и предмети са осветени. И Балтазар пие с тия чаши и вие знаете какво се случва. На стената почва да се пише, една ръка пише, мене, Текелов Арсин, претеглен си на визит и се намеря недостатъчен тълкуванието на Рок Даниил. Ето, царството ти се отнема от теб и се дава на Мидяни и Перси. И цар Кир, който е тогава цар на Мидия и Персия, превзема отново Вавилон и Балтазар е убит. По времето на цар Кир евреите имат възможност да се върнат част от тях, а пък по времето на следващия цар Дари вече се помага и за възстановяването на храма в Израел. И този Вавилон символизира последното царство, когато ще управлява някакво царство, което ще управлява целия свят. Тогава Вавилон е управлявал и Индия, и целия район там, целия свят на Вавилонската империя. Но ето виждате как пада само за една нощ. Така и този Вавилон, който ще управлява света сега, първите християни са считали, че това е Рим, защото тогава Рим е управлявал. Сега обаче Рим не управлява, макар че Европейския съюз иска да се върне към старите граници на Римската империя. Старите граници на Римската империя. Затова Турция ще влезе и там Европейския съюз, рано или късно. И Израел ще влезе, и може би там ще влезе целия район. За да може тая империя, която ще дойде крайна сметка и ще управлява целия свят и ще бъдат издигнати за един час царе. Как се издигат за един час царе? Как се издигаха управниците на социалистическия свят? Отива в Москва за един час и друга разстави му казва, утре си министър-председател на България. И кой може да каже, няма да стане? Кой може, няма да стане. И вие знаете, по-възрастите, как се гласуваш. 99% и 9% гласуват за другаря Тодор Живков. И той за един час става цар. Така ще става и в Европейския съюз. Ние си мислиме сега, че гласуваме, ще отидеме и ще избереме един кой си, нали, за министър-председател на България или за президент. Обаче той вече е определен, преди да сме гласували. За един час време той става президент или става министър-председател. Затова християните, ето чехме една песен, царският скипетър и царски венец не е за мен, той не е за християни. А ние искаме сега да избереме за управници християни. Това е много добре. Ето Мартин Димитров кандидатира се за, не за президента, но за депутат. Обаче брат Христо казва, че не може да гласува за Мартин Димитров, нали, защото не му е изпълнил неговото желание там, нещо за парното. Но няма да говориш, защото и двамата ви моля да мълчите, гледали цел свят и казват, а ви кажи на Панчовина, от Англия се обаждат, от Германия и Христо да не занимават там аудиторията с политиката. Но ние не можем да не кажем две думи, нали? Трябва да знаем. Тие са такива, ние си некви. Аз само това ви казвам. Като чуете един политик, че говори против Бога и гласувате за него, ставате съучастници. Един, който говори против вярата, хули Бога и ти гласуваш за него. Еми ставаш съучастник. Колкото и велики работи да ти обещава. 1000 лева пенсия, не знам откъде ще вземат парите за 1000 лева. Празни приказки. Но тук има една тайна, която ние не можем да бъдем сигурни, кои са тия царе, което е Вавилон, който ще управлява света и за това, че през вековете се е сменявала тая тайна и се казва Рим, Берлин, Москва, сега се говори за Нью-Йорк.
А напоследък, кой за Брюксел, чете ще управляват света, че жената, това е големия град, обаче от друга страна и е организацията, която може, може и да е масонската лоза, която обединява всякакви религии, всякакви вярвания, само и само тя да управлява света. Еврейският народ ще бъде измамен и излаган, защото наистина е писано, че светиите ще управляват света по времето на 1000-годишното царство. Но под светия не дей се разбира еврей, защото еврейна може да е светия и може да е юдейски род. Не разбирайте, че американците ще управляват, защото американица може да е светец и може да е разбойник. Руснака може да е светец и може да е престъпник. Българина може да е светец и да е престъпник. И затова не бива да си въобразяваме, че една нация, един народ или кой ще бъде господар. Но тук има падането на разни царе и следва осмия, за който светите отци говорят за осмия, че този осмия ще бъде самия антихрист, личността антихрист, който ще установи власт над цялата земя, ще по него време ще има мир, 8 годишен мир, но на третата година, ние четахме миналия път, ще бъде изобличен от двамата свидетели. И така и звярат, който беше и който го няма, е осмия. Той е от седемте и той ще бъде убит, ще загине, ще бъде унищожен с дъха на устата си. Господ Исус ще го убие антихрист. Но до тогава, днеска ми се обади един брат от Германия. Брат Петре, чух, че нещо си болен, аз се моля за тебе да живееш, докато се възцари антихрист. Щом се възцари, Господа те вземе. А викаме, ти до кога ще живееш? Ами аз искам да живея, вика, докато дойде Исус и да не умираме ми, да измени тялото ми и така, нали както... А викам, добре желаеш, обаче не зависи нито от мене, нито от тебе. Ти можеш да се молиш, обаче Господ, каквото каже, това е Неговата дума. Така че и ние можем много работи да искаме, всички да искаме да не вкусим смърт, а да дойде Исус, да ни промени в миг на око, но аз мисля, че тая промена може да е точно такава, както когато човек си излиза от тялото. А за християните не трябва да е такава паника, че ще си отиде при Бога и ще излезе. Нали знаете, нали за това се молиме, цял живот се молиме да бъдем с Исус. И аз ви припомням това, което съпругата на брат Тецо свидетелстваше, че той както си е лежал на леглото, но и той имаше някакъв проблем, нещо стана с ума му, с разума му. И както си е лежал на леглото, изведнъж извикна: Я, Исус! Издърва. Къде отива? Тялото остава тук. Къде отива? Важното е да отидем там. И тук искам да отговоря на тия мили брати и сестри по евангелските църкви, които казват: няма нищо нечисто в Новия Завет. Вижте за какви гнусоти говори апостол Ян за гнусотиите на този град. И ние знаме, че е така. Не само в Вавилон. Така е в Холандия, така е в България, така е в най-богатите страни на Европа, където са на първо место по жизнен стандарт. Падението и разврата е страшен. Но явно тук се говори за едно друго блудство, за идолопоклонството. Идолопоклонството ще стане знамение на времето и сега хората, нали, аз съм свидетел,
интелигентни, образовани хора, от две висши образование, служили се на вратата, един Буда, дебел такъв. Абе, братко, какво значи това, бе? А Буда вика, бе, и за какво ти е това там? А той дава парички. Буда вика, дава парички. И ти се молиш на Буга да ти върви работа. Ама детето му пищи по цяла нощ, не може да спи. Викам, махни го това Буда, детето да се оправи. И така с брат Лазар чупихме тоя Буда и детето почна да спи. Това са българи с по две висши образования там, на вратата. Или други богове. Аз ви казвам за такива хора, които ето бехме на тая, как се казваш? Априлия. Еми цялата е къща налепена с разни такива. Викаме, махни тия, как ще спиш тук спокойно, как ще бъдеш здрава? На масата. Аллах е велик и Мохамед е негов пророк. Ама ти християнка ли си? Християн. Ама махни го. Не, той е на мъжа. Разбирате ли какво става? С християните не говорят с атеистите. Хората, които са атеисти, отиват по целия свят и си носят разни. Ние като кацна самолета в Кито и имаше на аерогарата на летището скалпове на индиани. Отрезали се из скалпа и тия наш, абе да си купим за спомен. Бе, какво ти е това да го носиш в къща си? Бе, как това ще ти докара проклятие, бе? И обикарат по целия свят, носят разни идоли и защо ги правят, за да се похвалят пред хората. Ето, бил съм в Испания, бил съм в Индия, бил съм и вие знаете случая с Дерек Принц, дядо му бил в Китай, донесъл там една покривка с змейове и работата в рода и в семейството не върви, всичко наопаки. И той се моли, пости, защо Господи? Махни това боклук от стената и ще ти тръгнат нещата. И той го изгара и нещата се променят. Защото в тия неща говоря ги, че има проклятия. Какво ще прави този звяр и тази жена? Ще воюва против Агнеца и против църквата. Това ще прави. Ще стане много велика и ще иска да покори църквата и ще иска мен и теб да те смачка и да те унищожи. А този звяр съществува още от времето на апостолите. И този звяр е духът на Антихриста. Ние тук разбираме, че ще бъде осмия, обаче духът му съществува още от раждането на Господ Исус Христос. Духът на Антихриста беше в Пирот, който преследваше Исус да го унищожи. Изби там 14 000 младенци. Духът на Антихриста беше в они, които преследваха апостолите. Духът на Антихриста беше и в съвременните атеисти, които избиха маса свещеници в България. Разрушиха в Русия 62 хиляди храма. Ако сте гледали филма Русия, която загубихме, ще видите как ги взривяват храмовете, как падат камбанариите. Това е духът на Антихриста. А тук искам да не бъркаме Русия с болшевизъма, защото руският народ не е участвал в тия взривове, а е съжалявал, като е гледал и сега гледах някакво предаване. В някакъв храм е имало някъде в Русия, където го нема, там е ливада. Обаче хората ходят 1 километър на колене. Ходят, за да стигнат на това свято място. Тия руснаци, тия християни, те ли го взривиха? Не са го взривиха. Ама това е духът на Антихриста го е взривил. По времето на Елцин възстановиха храма пред Христос. Кремъл. Пред Кремъл. Христа Спасител. Взривили са го на 5 декември в
чест на рождения ден на другара Сталин. Взривяват все едно Александър Невски в чест на еди кой си. Какво е това? Какви са тия хора? Антихристи! Антихристи! И когато одобряваме делата им, ние ставаме съучастници. И такива ще продължават да взривяват и църкви, и сега не ги взривяват, значи се стараят да ги осквернат. Стараят се вътре в храма да има рок-концерти, да има и други глупости, за да може да бъде осквернен храм. И ние трябва да знаем къде сме, какви сме и какви трябва да бъдем. Такива, каквито тук пише, че трябва да бъдем. Ще стане нещо след това, когато дойде твой осмия, че тия 10 царе, които са му подчинени, са дали властта си и сега се говорят, нали, такива планове има, нали, че трябва да се да има 10 такива обединения, като Европейския съюз, така ще има Азиатски съюз, ще има Африкански съюз, ще има Американски съюз, ще има Латиноамерикански съюз, нали, и всички тия съюзи ще станат огромни организации, които в крайна сметка ще дадат властта си на осмия или на Антихриста. Затова не бързайте да мислите, че Антихриста ще стои, защото тия царства трябва първо да се създадат. Първо трябва да се създадат. Но вярваме, че всичко това ще се изпълни. А какво трябва да правим ние християните? Тук пише. Хвалете нашия Бог, всички Негови раби. И вие, които ми се боите, малки и големи. Хвалете нашия Бог. И има хора, които се присмиват на този поздрав между 50-те слава на Бога. Но това не е за подигравки и не е за присмиване. Трябва да знаем, че когато се поздравяваме така, трябва да го правим с пълното съзнание, че славим и Бога. Слава на Бога! Жив Господ! Където и да сме, и когато чуят другите, ще чуят и може би ще си замислят. Може да кажа, о, горките, тия хора вярват в Бога. Но ще дойде време Господ да им заговори. И така, какво трябва да правим? Да хвалиме Бога, малки и големи. Тук се спъват това, нали, адвентисти, като казват, че това е един град, който стои на 7 кълма и, за съжаление, оттам се подвеждат, защото Рим е върху 7 кълма, но аз съм чел за други градове по света, които също са на 7 кълма. Пловдив колко са? Кой? Пловдив колко са? Ами Пловдив? Е, Вавилон ли е Пловдив? Не. Всеки един в някакъв смисъл. Затова не се пащайте на тая въдица, че това е Рим, защото Рим не управлява света. И нема и да го управлява, доколкото виждаме. И така, на челото й беше написано тайна, Вавилон, велики, майка на блудниците и на земните гносоти. Пак се връщаме за Вавилон. Какво представлява Вавилон? Вавилон е било пълно с богове, най-различни богове. Нали? Ние сме говорили за Нимрод, той е основателът на Вавилон, и неговата жена Иштар, която е била магьосница. И
Некой каза, че я бъркат с Естир. И портите на Вавилон, когато са били построени, вратата на тия, т.е. вратата на тая огромна крепостна стена, се е казвала на името на тая царица Иштар. И магиосниците я почитат, а там в Вавилон е било пълно с такива идоли и се читат, че имаше един идол, на който Данаил в заведе там царя и му показа какво правят жреците, че той идол яде, нали, много хубави ястия и той даде акъл на царя да насипат по там храма на идола пепел, за да видят какво ще стане сутринта и как виждат през нощта стъпките на жреците, на жените, на децата и всичко изяжат и лъжат царя, че той идол яде нощно време. И казва, той идол е просъществувал им по време на християнството в Вавилон. Това е духовното блудство, което Господ мрази. Повече го мрази от истинското физическо блудство. Духовното блудство. И затова много често евреите са били бити именно заради това блудство. Бог им даде закона, даде им Моисей, даде и Марон, даде и пророци, а те какво направиха? Почнаха да се кланят на Ашерите и на Балите. Ашера е богиня на плодородието. Астарта е на нещо още. Астарти, Ашери, Бали, а Бал е бог на дъжда. Майче беше и затова този пророк Илия ги накара там тия слуги на Вала да викат, нали, към Вал, може да е заспал, да приеме жертвата и знаете какво се случи с тях. И затова Господ иска и в наше време християните да се пазиме от тия отклонения, от тия идоли, да не си създаваме идоли, да не вярваме на фалшиви учения, защото такива фалшени учения идват, за съжаление, и аз искам да ви предупредя, чувам неща, които сега тук има в ЦСКА-то ли там някакво събрание, и пастирката е казала на наши сестри, че тя е сигурна, че майката на Исус не е девица. И проповядва много сигурно, защото е пастирка. И вие ходите там и я слушате и ставате се участници. Ставате, а веднага ставате се участници. И където ходите? Ама където ходите, внимайте какво слушате. Ама той проповядва също и тя жена му също, което и ти проповядваш. И същото ли проповядва? Аз казал ли съм ви некоя, че майката на Исус не е девица? Не. Некоя чудови сте го от мен? Не. Еми, внимавайте къде ходите и какво слушате, защото ставате се участни. Не имам нищо против този човек, но тия пастирки по принцип са слуги на Антихриста. Пастирки. Защо? Защото не има пастирки в Евангелие. Ако имаше пастирки, Исус щеше да избере 5-6 жени и 6 мъже. А той избра мъже. Защо? Защото мъжете им, това им е призвани да бъдат, да служат като богослужители. А не жените. За жените има служби. Други служби. Има чудесни служби. Благовестителки, други неща. Да се грижат за светиите, да се грижат за църквата, за храма и така нататък. Но пастирки, бегайте от тях. Ето ние виждаме какво стана с тези пастирки, изтръпаха се в Добрич и тяхната главна пастирка заявява, че тази катастрофа е за слава на Бога. При тази катастрофа е убит човек, друга е в безсъзнание и това било за слава на Бога.
Но слава на Бога ли да бъде убит човек? И този човек, ако не е вярваш, и убит, и край. Отива в Ада. Отнема му се възможността да се покае. Затова бягайте от тия пастирки. Аз знам, че те ме мразят, обаче да ме мразят колкото си искат. И ето вижте тази пастирка. Тя е сигурна, че да майката на Исус не е девица. Каква е? Като не. Откъде е сигурна? А па откъде е сигурна? Кой е казал? Кой дух и нашепва? Та между другото, яховистите проповядват тая ерес и тя се промаква и между християните. За съжаление, вие чувате, че и други големи пастири и те приказват за братите на Исус, за сестрите на Исус и или се правят, че не го разбират, или им е наредено това да го проповядват. Защото имаше едно момче парализирано от Силистра ли беше, къде беше? Съсът се казваше нещо, забравих името. Когато дойде да се молим за него, той каза, а изповяда, че веднага след промените, около 250 комсомолски секретари са били на курс в банки, библейски курс, и на тех им е наредено да проповядват и ерес, да проповядват за братята на Исус, за сестрите на Исус, за не знам какви и той и други неща, които там са ги обработили. Тия проповедници, и затова внимавайте кого слушат. Внимавайте кого слушат. И той убеди се, говорихме с него и ми се обажда по телефона и казва, брат Петре, ти се заблуждаваш. Ти се заблуждаваш, майката на Исус се родила още четирима, аз изследвах писанието и му викам, братко, няма да бъдеш изцелен, докато проповядаш тая ерес. Ама Бог е милостив. Ако ти цели Господ и проповядаш тая ерес, обади ми се, няма да става. На един пастир от Златица майка дойде при нас и се молихме, боли на Ливада и там една жена стана и каза, не познавам жената, за първ път я виждам, но ми се каза, тя проповядва, че майката на Исус е родила още четирима синове и няколко дъщери. Заради това няма да бъде изцелен. Вярно ли? Вярно е. Ама аз съм убедена, че е така. Е, виждали, няма да стане. Няма да стане. И не само това. Внимавайте, когато се изопачават писанията. Сега ние тук не може, пак ви казвам, до откровението, какви ли не е свети, корифеи там по богословие, това е така, това е иначе. Не може да кажем точно кое, как и кога ще стане. Затова, брат Христо, извинявай, не мога да ти ги подреда, ти казваш, нареди ми събитията как са, нали, кога, какво ще стане, кога ще дойде Антихрист, кога ще стане. Той не се знае кой ще. Ама ти си ми ги написал един, подреди ми ги как са. Не мога да ти ги подреда. Защо? Защото те може ние да ги подредим, но не зависи от нас, не зависи, а зависи много от това. Света ще се опомнили, ще се свестили, се покаяли и тогава Господ ще удължи времето и ще може да отстрани някои наказания. Обаче ако се развръщава света, ако отстъплението продължава, ще трябва да се изпълни писанието, такова както го е казал в Второ Солунци. Но трябва да дойде отстъплението и ние виждаме, че отстъплението идва много лесно. Ето това, което ви казвам за Априлия, вярваща жена, християнка е, причитявала се и на масата Аллаха Велик и Мохамед е негов пророк. За такива неща, ако четете житията на светиите, ще видите, че хората са отивали на смърт. На смърт и не се съгласяват, а ние сме християни. Или други, отиваме в дома на един пастир, да се молим и за тъщата. Влизам в... Искам да говоря там по телефона, тя и ти си за рамо да ми донесе телефон, баща я пана и каза, нека ти е човек от там да се обади в спална. Влизам в спалната, спалната е така и отсреща е такъв грамален портрет на другаря Ставича. Това е християнско семейство, взете е пастир. Това е на облъжение, Ставича.
а сме против иконите. Нали? Иконите да ги нема в апартамента. А тази икона каква е? Имаш това и казва, аз съм сталинист, това е положението. Няма изцеление, не знам да си заминам. Няма да стане. Това е отстъпление. Ами аз съм виждал в автобус на градския транспорт, те са си портрет на Сталин. Ами, сталинист. Това няма да го видиш. Трябва, Боже, сега трябва. Кога? Сега няма как да го видиш. Не, преди беше, преди години. Да не беше даже по време на социализма. По време на социализма се говореше, че тая жена облечена от червено е партията. Обаче не е само партията, защото това е половината от тая жена. Това е половината. А цялата, това е едната и ръка. Единият рок на антихриста. Другият рок е масонската лош, която се занимава с окултизъм. И България е пълна с окултисти. Пълно е. Тичат при окултисти, при магиосници. За съжаление, и тия хора се наричат християни. Един ден ме поканиха от някакво братство в Света Неделя. То беше отдавна. Някакво братство ме поканиха, събират се в един дом. Събрали се около 20, така, както сме ние. Една маса, на масата Библия, върху Библията кръст. Християни, православни християни. И аз седнах там най-открая, седна до мен една сестра и казва: Петре, кажи някоя нова гледачка. О, вие с гледачки не се занимавате. Но викам, ще ви кажа, като ми дадете думата. И те говориха, нали, че те изпълняват истинските православни християни, че те изпълняват решенията на 7-те вселенски събори, и като почнаха да величаят Ванга, че тя е пророчец, тя е светица, че тя е такава, и ми дадаха думата. Те са били комунистите. И аз ги питам, може да ми кажете решението на 4-тия Вселенски събор? Защото 4-тия Вселенски събор се занимава точно с магиотници и такива брачки и гледат. Еми не знаем. А на 6-тия? Еми не знаем. А на 7-тия? Еми не знаем. Е, какво изпълнява? Изпълняваме решенията на 70 Вселенски събора. И им казвам, Ванга е гледачка, магиосница, окултистка, не е християнка, не се заблуждавайте, никаква светица. Те почнаха да правят срещу мене някакви заклинания, да баят нещо. Една отида, другата става, почна да кади и дойде тук, говорихте нещо. Викам, че ме слушате ли? Не искаме да те слушам. Православно братство. Техния патрон е Ванга. Разбирате ли какво ви говоря? Затова внимавайте къде отивате, с кого си събирате, какво общувате и най-вече си четете Евангелие. Четете си Библията, четете Евангелие. Там е истина. Разбира се, още една книга мога да ви препоръчам, Житията на свети. Четете и там, за да се сравнява. Защото много хора обичат, нали, да говорят, понеже на времето, като бях по-млад, след службата, отивахме в градинката пред Света София или пред Александър Невски, там имах градинки и си говорехме с хората, които излизаха от тия църкви. И те обикновено ми разказваха за това светие, за това светие, за един, който те четат тия свети. Нали? Обаче един ден направихме едно събрание в Първа евангелска църква, като поканихме от всички деноминации на това събрание. Католици, православни, баптисти, методисти, само адвентисти отказаха да дойдат, но пак Илия Болев и още един негов приятел дойдоха, като пак техни представители. И там, между другото, говори архимандрит Методий.
И той каза, чудесно е, че ние православните почитаме, уважаваме светиите. Обаче иска нещо, Господ иска нещо малко повече от това. И знаете ли кое е това повече? Да приличаме на тях. Не само да говорим за тях, а да приличаме на тях. И сега, нека ние тук, православните, да си дадем сметка, приличаме ли на тия светици? Приличаме ли с нещо на тях? Или сме пълна противоположност на те. А иначе ги почитаме, ама сме противоположни. Или по същия начин може да кажем и за някой от тия Господ, които ги употребява. Нали? Озбор, Бранхам, тия Дерек Крин. Приличаме ли на Озбор? Приличаме ли на Деви Тулкерсън? Приличаме ли на Деви Тулкерсън 50-ти? Или на Бранхам? Те сега го отричат и измислят пилине глупости, че той казал там на кружката да светли и тя светнала. Това ли си занимава, брат? Не. Аз съм гледал там предавания негови. Святия друг му каза, е, оная жена е болна от рака, искам да изцеля да излезе до пред тя и излиза болна ли жена, болна съм. Полага ръце и тя оздравява. И тя оздравява. Ама приличаме ли на тех, на Деви Тулкерсън? Какво каза там на тоя? Какъв беше тоя? Ники Круз. Ники Круз му каза, че те нарежа на парчета. И той му каза, Ники, и всяко парче ще вика срещу теб. Ники, аз те обичам. Аз те обичам. И естествено е бил бит, тормозен, мъчен. Приличаме ли на теб? И като четеме светите, нека се сравняваме. Да си сравнявам житията на света. Защото отстъплението е по-голобно. По всички църкви и деноминации. По всички. Не може да сърдим ни на светия синод, ни на свещеници, ни на пастири, нали. Но това е, което искам да ви кажа и онзи ден го казах. Не вярвайте на тия писания по интернет за тоя пастиря и тоя свещеник е доносник и предател. Защо? Защото в интернет пишат за един пастир, че не, той е изключение. А той през мене изповяда и каза, че той е агент на държавна сигурност. Като го заклех пред Митко Кулич. А за него пишат, че той е единственият, дето не е бил агент на държавна сигурност. Вие разбирате ли какво става? Това са тролове на държавна сигурност. Те всички бъркат хората и сега, дай това да го намразим. Айде против Зарев. Да ви кажа, нали, говорят за Зарах, че е бил агент на държавна сигурност. Закарали се го в Кремиковци, отгоре над пещта и съм оказавал. Вярваш ли, че тримата младежи, еврейски младежи, се върли в пещта и те са останали живи? Вярвам. И сега ще върлим в пещта, тук да видим дали Господ ще ти избави от пещта. Е, ако някой от нас се закара там, как ще да е? Какво ще кажа? Какво? Подлагали са на такива изпитания? Иван Йорданов от Герман го попита на вратата. Брат Зарев, готов ли сте да умреш за Исус? Той казва, ако ме изкарат от стената и ме разстрелят, готов съм. Обаче, ако почнат да ме мъчат, не знам дали ще издържа. Ако Господ не ми даде сили, не знам дали ще издържа. И какво отговаря? Ами така, ами и до нас почнат да ни мъчат. Ами тия ние говорим и сега да... Нали, не годуваме. Тук това казал, он е рекал, ама вижте какво става по целия свят, вижте там в Индия, вижте в Северна Корея. Какво ги режат и ги мъчат и нямат право да погледнат към небето, защото ако погледнат, се молят и на Господ. И не само там, в Нигерия, взривяват им църквите, избиват семейства, домове цели на християни. Мълчиме и се критикуваме едни и други. Кой е по-добър, а вместо да се молим за тях. А вместо да се молим за тях, Господ да ги защити и да ги опази. Еми така, увлекохме се в странични приказки, 8 часа. Продължаваме да четеме откровенията, но вярвайте в тия неща, но се молете Господ да ви ги открива, защото ако не ни ги открива Господ, че дойдат най-различни тълкователи.
И ще ви кажат, католическата църква е Изавел. Болшевистската партия е Изавел. Фашистската организация е Изавел. Нью Ейдж е Изавел. Ама те всичките тия може да си имат по нещичко, нали, от Изавел, да има нещо. Обаче не бива да се увличаме от всичките. Аз вяра, който ще дойде на то да управлява, ще си отиде както е дошъл. Ние четахме там, ще му се даде власт от Бога. Ще му се даде власт 3 години и половина да управлява целия свят. От 3-та година ще бъде разкрит от 2-та свидетели. И тогава ще се озлоби и ще почне да преследва християните и тогава ще се изливат и язвите върху тая планета. Искаме, не искаме, не искаме. Господи, аз се моля, нали вие чувате, опази България от земетресения, от наводнения, от бедствия. Опази, американците се молят Америка от бедствия, обаче бедствията си идват едно след друго, защото ние се молим, ама народа не се променя. И всичко зависи от това. Дали народа ще изпълни това, което Господ иска от ония човеци, които се наричат негови люди. Ако людите, които се наричат с моето име, се смирят, първо условие, се смирят. Какво значи това? Да признаеме, че сме по-грешни от всички. Защо? Защото знаеме в собствения си живот грехове, за които за другите не знаем. Ние сме чували, че той е такъв грешник или инакъв, ама не знаеме дали. Се смират. Започнат да се молят. И третото най-важно условие е да се върнат от всеки лош път. Да се върнат. Който е крал, да спре да краде. Който е грабил, да престане да граби. Който е убивал, да спре да убива. Който е лъгал, да спре да лъжи. А как да спре да лъжи, като пуснеш ти телевизията, а виждаш, че те лъжат. И се нервираш от това, че те лъжат. И така, да спре. И ако народа направи това нещо и почне да се моли и вика към Бога, Господ ще помилва такава нация. Но ако народа казва, не ме интересува никакъв Бог, на мен да ми е добре, кажи, брат Христо, но... Има четвърто. И потезат лицето ми. И? И потърсят лицето ми. Има четвърто. Да. И започват да се молят. И започват да се молят. И потърсят лицето ми. Значи като се молят, на кого се молят? Тогава Господ ще чуе и ще каже: изцелявам земята ви, прощавам греховете. Това е условие. А другите неща, дали ще ги знаеме, как ще дойдат, как ще бъдат, както този ми питал Германия, кое последователно ще бъде и както брат Христо ми пита, това не мога да ви кажа кое как ще бъде и кога. Защото Исус казва, не е дадено вам да знаете. Времената, не ви е дадено, знаете времената. И годините, които Бог е положил в своя власт, не ви е дадено. И затова не се опитвайте времената да ги търсите. А какво да правим? Това, което Исус каза. Бъдете будни. Бъдете будни. Блажен е оня слуга, който намери, когато господарът му дойде и го намери буден. Какво значи да сме будни? Да сме в духа на Евангелието, да четем Евангелието, да се събираме, да се молиме, да бъдем будни, да се молим. Защото ако зарежеме, една сестра днеска ми се обади, каза, че чете книгата Изцеление чрез вяра в Бога, и казва, тази книга имам от толкова години и сега като я зачетах и се отворих очите за много неща. Аз ти годувах, че ти си цитирал много стихове. Един, два, три, четири, пет стиха, викаме, какви стихове, аз Библията съм изчел.
Обаче като ги зачетах тия, те са подбрали стихове, започна всичко да идва срещу мен. И ми се отворих очите за много неща. Така че четете такива книги, които... А има достатъчно сега литература, на времето не имаше. Ние сме предписвали на ръка, на ксерокс сме разпространявали книгите на отбор. И Царевен чрез вяра, на отбор. Сега ги има на печати. Никой не ги чете. Защо? Защото четеме други книги, които не ни ползват. Художествена литература. Измислици. Фантастики. Измислици. Сега имаше един филм, много сестри гледаха този филм. Малката булка. Вика, много хубав филм. В Индия също като тук има зли хора, има добри, един злобен там, не знам какво правил. И все се измъквал, все не мога да го хванат. И не са като американските. И аз реших да гледам малката булка. Седнах да я гледам и те накрая, малката булка и този противника, един сред бам-бам застреляха се и двамата панаки умреха. И викам, не е ли като американския? Същия сценарий. Актрисата се самоуби. Актриса, една от актрисите се самоуби. Не, тя същата тази малката булка. Само че от турския сериал. Тя се е самоубил. Една от актрисите от турския сериал, мисля, че беше. Не, малката булка, актрисата, която е... О, това не го знаех. Ама да. Това нека го чуя с хората, защото те са... Тя, гледай, тя е най-добра. Ти се е гръмнала. И какво? Кажи. Брат Петре, ти каза, че антихрист е сиро 8 години. Къде е това нещо? Не 8. Си ги правим ли? 7 години. А, 7. Антихрист ще се възцари и ще царува 3 години и 6 месеца. А 3 години и 7 месеца през това време ще пророкуват двете маслини, двамата пророци и 7 месеца, един месец е повече. Той е записано там. 3 години и 6 месеца, 3 години. Те са записани месеците. Нали? Бяха върху стъпвата и телата им бяха. Те бяха убити и нямаха дух. Да. И после духът се връща в тях. Това е ясно. Поне ти каза, че ще царува 7 или 8 години. С един брат го търсехме и не можахме да го намерим това нещо. Поне ти го каза, пък аз не знам. Оня път го говорихме 3 години и 6 месеца. Той ще царува и няма да се разкрие по-минали път. А за тия двете маслини. И тия двете маслини пророците ще пророкуват след това 3 години и половина. 3 години, не и половина. И 7 месеца. 3 години и 7 месеца. И той ще ги убие. И тогава той ще се разкрие на 30-та година, когато те го изобличат. Иван Кръстител, Иван Кръщавски имал видение, че един младеж го разкрива там, антихриста е седнал в храма. Но третия храм трябва да дойде, да бъде направен. Всичко за третия храм е готово. Само трябва да се изглоби. Но трябва да се изглоби на мястото, на където е джамията, която ние с сестра ми видяхме и което бъдат ще видим. Тая джамия трябва да изчезне от там. Там е била храма. А останала само една стена. Сега искам да ви кажа, че бих на порче. И първия път, когато ходих, от всичко, което видях първия път, е останало същото само плачещата стена. Всичко друго е променено. И Витлеем е променен, и Йерусалим, и път е там, по който е минал Исус. Ако дойде Господ, ще трябва да вземе къмши. Там, където е капала кръвта му, вървиме на толкова тесно. От тук магазин, от тук магазин, всеки си предлага да и търговия. Ама също както е било по негово време в храм. Там ли, дето са капали капчите кръв, трябва да ви предлагат купи си това, купи си това. Но промената е голяма. Аз съм го видял това и ви казвам също, много е застроен. Много е застроен. Израел, нови къщи на по 2-3 етажа, по
чукарите, павоирите, всичко се строи. Преди това не беше толкова застроен, нито Яфо, нито... Но трябва да се изпълнат писанията, трябва да се съберат от целия свет, евреите. Ще се съберат, защото Исус, това Бог казва чрез Ермия, чрез Исаия, чрез Захария. От кращата на света ще вложа в тех дух и ще ги подгонят да се върнат в страната. За да може Антихриста да го приемат, за да може да му се поклонат, за да се изложат и да му се поклонат, защото не искаха да се поклонат на Исус. И когато го разкрият, те ще видят, че той е фалшив и тогава ще заплачат и ще кажат и ще извикат към оня, когато те проводят. Към оня, когато проводят. Ще извикат и тогава е писано, некъде пророк Исаия ли беше, за един ден ще се роди един цел народ. Ще се роди духовно. Един цел народ изведнъж ще повярва и ще вика. Той е фалшив. А до сега много фалшиви си избрали. Нали, аз съм писал това в големите заблуди. 1548, 1648, 1748. 1848, 1948 Мун се е обявил за Месия. Мун. Винаги има някой, който се обявява за Месия. И през другите векове евреите са го приемали. Е, Мун не го приеха, макар че много хора го приеха. Вие знаете, Азия, много народ, много мунисти станаха. На цели стадиони Мун ги венчаваше, момче, тук момичета, тук момчетата един с други венчават. Цел стадион младоженци. Наведнъж, какво е? Отстъпление? Умре Мун и се вида, че не е месията. Ще дойде и друг. 2048 година, може би, понеже 1948 година са бия. И може да е, той е фалшивия. По-младите да са живи и здрави, ще го дочакат. Какво се иска от нас? Да се смирим, да се молим, да призваме името Господно и да оставаме всеки фалшив път, лош път, да се връщаме от лошите път. Кой както може да бега? Ако имате... Израел има много силна социална политика и там, въпреки трудностите, има много висока раждаемост, имат много деца. И затова има голямо строителство. Еми ето решението, Панчо, да го кажеш на нашите управници. Ние си говорихме за Франция. Третото дете във Франция дават пенсия на майка. Край с работа, за трите деца. Какво ми говориш, като в Дания, детските са 1800 евро. Дания, за едно дете. В Дания колко е в Афганистан, например. Да. Али сравни ги в Афганистан, един ли е в Нимрава? Имат по 20 години средна възраст на населението в Афганистан. Да, се разбира. Ама дай се да го приема. Да. Франция. Значи там 10 години майката, ако се грижи за такива болни, както се грижа, е пенсионерка. Има право на пенсия и то достойна. Достойна пенсия. Да. Само 10 години да се грижи. Ако се грижи за болни деца, какво не е? А тук колко ти дадат? За болни. На тебе колко ти дадат? Пенсия. Нямам пенсия. Нямаш още. Па пенсия на 50 години, кой ще ми даде пенсия? На 50 години, ама нема да си гриш 10 години за такива деца. Аз като се разболека бях на 35. Ема, тук имаме социална политика, имаме социалисти, те сега ще вземат властта сигурно и ще... Всичко това, което говорят братята, опира пак до Библията. Господ каза, че е престолно, престолно правда. Където човек ще вършат правда, Господ ги благославя. Това е мое мнение, па вие разсъждавайте. Ами праведният човек обича правдата. Бог обича праведните. Нечестиви обича нечестието и лъжата. И затова пише там пък, които обичат лъжа,
и лъжат, няма да влезат в Небесното царство. И сега, нашите управници лъжат, ами няма да влезат в Небесното царство. Ама тук ще им бъде добре. Ще бъдат управници, ще имат такива привилегии, нали, привилегии. Но ние отдай си говорихме, сестра ми каза с някои, те живеят в друг свят. Нали. Малко съм бил между тия търговски представители, посланници. Наистина те ще живеят в съвсем друг свят. Ама съвсем друг. Техният живот е съвсем друг. Те, тия приказки като нас тук ги нема там. Техният живот е коя кола, коя такова, коя... Е такива работи и света. И към какво се стремат? Към царския скитър и царския венец. Към това и тогава ние християните защо да им завиждат? Обаче имайте преди, че между тях има честни хора. Искрени хора, които искат да помогнат. Но не може само сами им живот е такъв, че те не могат да те разберат. Те не могат да разберат. Сития не може да разбере гладен. Сития си се е напапкал и вика, бебе го тук, а ти не си гладен. Ели и на това, който му е топло, не го е грижа за това, дето му е студено. Кой се грижи за нейните дъщери там и за нея? Никой не го е търсил. А всички сме много добри, и църковници, и християни, и светия синоти, и владици, и пастири. Всички сме много милостиви, но е на такива хора да се помогне. Това иска Господ. И за това трябва да приличаме. Как да приличаме? Да приличаме на свети Йоан Кръстовски. Отива на църква и вечерта се връща после. Без обувки или без дреха. Жена вика, къде сте обърки? Ми видех там един сиромах, Бог си му ги дава. А ние като им дадеме, какво ще им дадем? Това дето е скъсано вече. Имаше един случай там, някакъв брат подарил на един сиромах, едни обувки, ама скъсани, издръпани. И вика, вечерта се моля, коленичил съм и гледам моите обувки пред мен. Погледнах нагоре Исус, купил съм го с моите скъсани. Това ли трябва да дадем? Или трябва да дадем новото, хубаво, което го даваме на Бога. Тя не мога, аз ви разбирам, вие сте повечето сте пенсионери, 200 лева пенсия. Как да дадете? Вие като дадете 100 лева, вие трябва да гладувате. Но можете, можем и нещичко да направим. Имаше една сестра, съм я слушал в Бачо Киро на времето, се нова сам, че отишла на небето. И ангел отваря книгата и казва, само шума, само шума. И тя казала, ма какво значи Господи това? Направила ли си нещо добро? Помниш ли да си направила нещо добро? Не помня. Варила си една тенджера с Бог и си я занесла на едно гладуващо семейство. Това е плода, който си направила и си го забравила. Не си се похвалила за него. А какво значи шумата? Приказ. Говорене, благовестие, приказ. Какво казва там един светия? Кой беше? Забрави. Благовествайте всеки ден, но понякога употребявайте и души. Разбрахте ли какво казва? Благовествайте всеки ден, но понякога употребявайте и души. С делата си благовествайте. С делата си. Защото ние говорим, ето аз сега говоря от Амвона там, ама Господ като ми отвори, досети ще га, Петър, само шума. Само шума. Разбрахте ми какво ви говорим. Това, което го говорим, трябва да го прилагаме на практика. И сега, 90% от евангелските проповедници твърдат, че
не трябва да се правят дела. Няма нужда от дела. А Исус казва, праведниците вървеха и след тях вървеха делата. Вървете, след тях вървеха делата. Какви дела да направим? Ето, сега ще вади Николай от... Къде беше това? Тето са полни такива белодробни. Искрен. Искрен, да. Храната е ужас. Вътре вика това болницата е в окаяно състояние. Направо гладува. Брате Петре, моля ти се, виж там, изпрати некои лев за яде. Но той не е само той. Не е само той. Има и такива, които хитруват. Аз не съм съгласен на латин да му даваме. Той го мързи да работи. Яка като бик, отиде работи една седмица и избега. О, ми даме много вика отровно, ми даме много тежко. Ама той там трябва да работи за 20 или за 30 лева цял ден. А тук ще мине по църквите и ще събера от тук, десно там, десно ти няма смисъл. За такива хора, но за такива болни, които са закъсали, които наистина няма какво да направят. Има едно сдружение, казва се Трудни съдби в Стара Загора. Той е създаден от един световен шампион по борба. И когато идват такива хора, сираци или искат нещо да направят, той казва, вземи кофата там с водата и изми прозореца и ще ти дам дарение. Ха, аз да не съм дошъл тук, а ти ми е прозореца. Айде, вън. Идва друг. Изми прозореца. Добре, ще ги измия. Достатъчно. Няма да ги мисля. Ето ти съм. Така ги проверява. А това не дължава, да не съм дошъл, да не съм ти тук бела рубина. Не им дава. И между другото там има такива наистина, на които е помогнал. Едни са станали таксиметрови шофьори, други работят по заводите, помогнал им е. Това човек ето върши едно прекрасно дело. Той може да не говори за Бога. Обаче, когато отиде в небето, делата му ще дойдат по него. Ще дойдат по него. И самия факт, че е създал едно такова, нали, не знам как да го нареча, нали, някаква организация, трудни съдби, да помага на хората с такива трудни съдби, какво значи? Има благородно сърце. Без да говори за църквата, без да говори за вярата, той го прави. Той го прави. Аз знам, че тук между нас има такива, които го правят. Правят го и ще дойде времето, когато ние сега бе преем, този човек не беше толкова духовен, това отиде при Исус. Добре е да знаем писанието. Добре е да четем. Но аз си спомням едно, тая сестра, дето ми се обади, ми напомни днеска, един сън. Страшният сън, една маса, разтворена книга, от ляво ангел, от дясно ангел, един ескалатор отива от дясно нагоре, оня слизат надолу. Гледа в Библията, в книгата. И пита един и същи въпрос. Колко пъти прочете Библията? Три пъти. Или от дясно, или от ляво. Ти колко? Два пъти. Кой за къде? Ти колко? Един излиза там един мъж. Над 10 пъти знам цели глави от Библията на Исус. Минавай от ляво. Минавай, той си съпротивява. Ма чакай, аз знам цели глави от Библията. Минавай от ляво. Обаче ангелите, които стоят до ескалаторите, като се съпротивява, само е така каже на него. И хоп, и го слага там на ескалатор. И съдята казва, добре беше да си научил един стих от Библията и да си го изпълни. Чухте ли ми какво казва съдята? Един стих да си научил и да си го изпълни. Кой е този стих? Възлюби Господа своя Бог. За цялото си сърце, всичкия си разум, всичките си. И достатъчно.
Ели, възлюби ближния както себе. Ама кой от нас може да каже? Възлюби ближния както себе. Слови ръката да каже, колкото обичам мене, толкова обичам и кумшия. А, така ли? Добре. Прекалихме. Прекалихме ли, брат Фишки? Прекалихме ли, облекохме? Не. Ами вижте, на тия събрания може да си кажете мнението, може да задавате въпроси, нали, за това събираме да бъде беседа. Нали, да не е официално богослужение, но беседа. Но ще се помолим, защото на всяко място, където двама и трима се събираме, вярваме, че Исус е между нас. Сега ще се молим сестра Елия да се махме за щитовидната жлеза. За това момчели, за Бог драг. Ще се молим за Бойка, ако има други нужди, казвайте, за Петя. За... Ако може да се помолим за Весето. Весето. Да, за нея и за цялото и семейство, за Бог да ги утеши, защото Алекс на сестра и... Приятел, който беше да. Болен от рак на 44 години, днеска сутринта почина. О, Бог да ги утешава. Това е на сестра и да, на мъж, сестра, да. А той е зет. Да. И ми случват с тия работи, за съжаление. Да, за Весето, нали, тя също има два възела на щитовидната жлеза големи. Бог да изцели съвършено и да не се наложи операция. Други има ли? По-високо на кръвната захар и пикочна киселина. Какво е високо? Кръвната захар и пикочна киселина. А, това не е добре. Има нещо говорите. И ще се молиме. И аз съм на изследвания. Благодаря на Бога. Ще се нормализира кръвното, но отсъдният ми, кога беше преди 2-3 дни, стигна до 220 отново на 105. Обаче е интересно, че не се чувствах много зле. И молете си за мене, аз сега съм по-добре, нормално ми е кръвното, 140 преди малко ми е рихнал 80. И, но имам проблеми и това, което откриха, нали, лекарите там ведаха, сега тази моята лекарка, те са на какъв симпозиум в Правец, е занимавала там професорите, доцентите, с моя случай, показали ми, нали, изследвания, какво да правим и те са дали. Нали, аз ви казах, най-вече, че фърмем лекарството и тя казах, Тордарона, какво взимай. Но сега тия професори са казали да го взимам, но на почивки. Защото от него зависи пулса на сърцето. Защото от време на време пулса ви прескача и дизам от ритъм. Това, което видя тази доктор Райкова, на Георгия свидетел, и час и половина ме въртя там от нейните апаратури, сърцето е тук на един монитор, вижда си сърцето, както ти от тук, от ляво, от десно. Лявата камера е разширена от преумора и там папата е затварена. И нейното мнение излиза всеки ден на разходка, но никаква умора. Усетиш ли умора веднага ти? Защото както си ходиш, така може да тупнеш и да паднеш. Аз се преуморявах и ще хода, сега ще тръгна по Витоша, ще хода. И става така. И давайте такива съвети, защото не знаете на кой какъв съвет дава. И маса хора по телефона ми съвърват, брат Петри, ти се залежаваш, трябва да търчиш, трябва да ходиш по 8 часа на ден. Да, бе. Не е така. Става. Сега, аз съм добре си чувствам на село като копам. Ама камерата ми не е била разширена. А сега е разширено. Половин час. Моля. Половин час. Абе, половин един час го усетиш и проговора. Пираш. Почиваш. Той кой казваше там? А, Димко. И се казва. Почивайте ме хора. Отдъхвайте ме хора. Като се засилат, работят. И се сринат. Вих и после вих. Еми, Господи, защо съм болен? И болен си, защото не почиваш. А Бог е казал.
6 дена работа, 1 ден почивка. Независимо дали е събота, неделя. Ама българите 6 дена на работа, 7-я на вила. Почи там на коп. Добре. Майка ми има проблеми с стомаха и жлъчка. Проблем с стомаха и жлъчка. Сестра Христина, да се молиме. Бойка и Христина. Теодора се обажда и за Павел. И за съпругата на Павел и дъщеря. Абе, аз съм лик от това тук. Изпратили са ми. Да повярвам. Някаква покана. В Младост има един хотел, който сестра Цецки помниш и къде ходихме Младост. Ти ме води при една колежка моя. Да. И тя вика, виждаш ли долу, там е хотел. Ти помниш ли? Да. От този хотел сега ми пращат покана. Нали? Там ще раздават подаръци, обаче между другото препоръчват тия камъчета, дето пада на зал на тех, някакви гривни, такива, какви беха? Масажи. Масажи и така нататък. Милия брат, помня ги тия пастери, а тя, кажи му ти какво каза за нас, събираха ли тук на пенсионерите, ти сега събираха и ти направиха ми хотел. И сега в този хотел, виж какво прави. Христос ни проповядва там. Масажи, камъчета, не знам какво и той. Отначало ги подвеждат по един лев на масаж. Един лев. Един лев нищо не е, нали? Ще отиде. Но после почне да си купуваш и някакви техните бутлуци. И сега Павел е на страхотно държа. Защо? Защото му казвам, това окултно бе, мой човек. Окултно е бе. Ама ела бе, брат Петър, ела да видиш колко е приятно да легнеш на камичетата. Е, приятно е, ма. Се плаща. И сега се молиме за Павел. Бог да ги благослужи. А то и аз съм ходил. Те са на грех камъни. Да, да. И аз знае, що е ходил. Ема, брати ли са ми покана на мене? Заповядай, еди какво си и ще имаш награда. Някакъв подарък. Точно па там няма да заповядам, ама ви казвам, бягайте от тия миличките пастири, къде ще си денам. Събирали се на бабите, си свята си и се направи хотелта. И вижте с какво се занимава. Кои пастири си това? Това не ги говорим. Води се хотела на американец или на американка, но мъжът е българ. Български пастир. Така, кажи. Да благодаря на Господ за всички благодения спрямо мен. Ако може за дъщеря ме да се помолим, трудно е много в... с работата и е трудно. Там нещо, документи има, затруднения също да се изваща. И така, бори се, ама с проблеми. Да и укрепи вярата, Господ. Защото... Дай Боже. Това е най-важно. Майка ми, ако може много я бъдат ставите. Кой? Майка ми Валентина. Колената? Да, не може да върви много и алергия разни. Добре, Валентина беше, нали? Да. Валентина. Обаче трябва да вярва, да се зали за Бога, да вика към Бога. Бог лекува и стави и кости и всичко. Аз му казвам, кажите. Иван, Божията църква по-миналата седмица беше един пастир, където не му допомних името дори. Такъв много за 74 години, много кълтък беше, така вида му е такъв. И ни разказва, говори, всичко добре, обаче другото, което казвам за тези камъчета, той ги одобрява и казва, че хората някъде практикуват това нещо. Това пастир. За камъчетите, същите и ги одобрява. И ги одобрява. Той може... Ама и той може да е секрет на дистрибутор. Секрет дистрибутор. Те получават нещо за тия. Той е пастир. Еми, заведете го при Павел, заведете го при брат Павел да види какъв е резултата. Да види какъв е резултата от тия лечение.
Ама Павел може да е проповядал и той това, защото той беше там, Павел. А и той беше там. Брат Павел беше такъв някакъв презрител и къв ли там, където ходеше в неговата църква. И си може и да е проповядвал, той да ги учил и така, и у мен е идол. Ама сигурно и той е пил дистрибутор, защото много настояваше и мен да ме заведе. И те сигурно са му плащали. Да. Те и после да ги помилва. Ще се молим за брат Павел, но той трябва категорично да се отрече от тях. От тия гривни, нали, говорили сме за тия гривни, че е възможно, нали, поради, понеже в кръвта има желязо, магнитни гривни, магнитни такива пояси, кръвта да отиде там повече, ама за да отиде там повече кръв, от тя обезкървява другата. Без кръва. Ако е било така, Господ ще да направи по една гривна на ръцете ни, да ни лекува. Не, не, можем, не можем да подобрим Божията работа. Ма не може да я подобрим. Не става. Става. Днеска чух от брат Иво, той може по-добре да ви го разкаже, че тия космонавти, дето летят, ако летят 2 години или 3 години, горе в космоса, и като дойдат тук и като седат, костите им ще стават на парче. Бог е направил така, че не може човече да излезеш тук от атмосфера. Може да полетиш малко и той е писал някъде. Ще те пусна и на звездите и оттам ще те сваля, ако се възгордееш. И като се възгордее, ти сваля. Разбирате? Така че не ги слушате и глупости. Сега си купуват земя. Купуват си земя на Марс. Па сега ще ли да садат картофи на Марс, па не знам къде, тук не бите простеят, те на Марс ще садат картофи. Но по земята не съдат картофи, нали? Ма всеки по земята да съдат, ще садат картофи на Марс. Всичко е бизнес, Еми да, нали? И всичко това, което се печати, трябва да го четат хората, нали, да печелят пари, нали, ще ходите на Марс. Ще ходите... Не знам къде. Друг някой. Има ли? Аз искам да кажа за моя проточет, където човек сънувал на Христо, където да. Комунист. Нали, къде ви казвам червен. Не искаш да връчва. С краката се дървил. Дървил се краката. Обаче, аз век сънувал на сън, 3 пъти го сънувам. И един от сънищата те попитах какво означава. И ти ми каза, кажи му да каже мил от Господи. Така ти да, така. Да. И аз си кани, да му казвам, се обадя, па викам, той няма приеме. Си викам, обаче реших един ден да му се обадя миналата седмица. И той вика, Ценце, щях да умра, много така жлъчката, много на други неща, оживях обаче. Ама говореше трудно. И аз му викам, батко, значи то, много те обичам, обаче, много ми си говори за това, можеш ли поне да кажеш мил от Господи? Така му казах ти ми, да. И той преди не даваше да се говори и сега каза, Цеце, ще кажа мил от Господи, това ще ми каза. Дага да го каже, не, какво е това ще е? Ема аз го затворих, защото мъжа ми това вика много говориш по телефона. Да сега как да се моля за него? Да каже, ама нищо, ти моли се Господи, сини му дай да те призове, да се извика, да извика. Господ чака да викне ми милост. Да. Който дойде при мене, който и да е, няма да бъде изпълнен вън. Ние определяме, това може да дойде, при ова не може. А Исус казва, който дойде, който и да е, няма да го изпъда вън, ама да дойде при него. А не да бъде като на Димитър баща му. Не се радваме за такива случаи. Абе кажи милост Господи. Не и така време. Защото аз нали го сънувах 3 пъти. Единия сън беше, че ти идваш там при такова, ти си идва у нас. Да. Минаваш на шосето до шосето, покрай мене и отиваш по-нагоре. Аз викам, ела тук брат Петре, а ти викаш. Първо ще дойда тук, а той над мен е лятото ходи да живее неговата. Първо ще влезам, ще дойда тук и после ще дойда при тебе. Ами той трябва да почне да вика милост Господи и тогава ще отидем и той ще бъде готов. Сега не е готов и да отидем и той може да похули Бога и да си замине. Ние сме казали този пример. Носат дрехи,
на хора, които не вярват. Донеса ги, като бехме горе в Емил Марко. Некъв политик беше. Вярва ли? Не вярва. Ама дай да се помолиме, дай. Молихме се, помазахме дрехата, занесоха му и те му казали, тая дреха е пълна. Аз не вярвам никъв и падна, вика и умре. Вие разбирате ли, че по този начин ние се молим. Бог помазва дрехата. Ангела Божий предружава дрехата. Святия Дух преди. И то отива там. И когато му над той кули Бога и место и царене шамар. Затова да почне да вика, абе дайте му, дай му един мирен договор, да чете там, ще го посетиме. Ама ако иска, ако не иска, няма да стане. Има такива сестри, вика, баща ми е полковник, баща ми е генерал, ама да дойдеш да се помолиш. Ама той вярва ли? Не вярва. Еми, какво ще правят там? Да го изцели началника. Аз му дадох пример за този 52 годишен, къде си ходил, 14 години не е мърдал. Нали си ходил преди доктор професор, където 14 години е бил на легло без да мърда и душава, ти не го казва. И когато си отишъл, ти се молил, жена му е казала, и тя доктор ли е казала, абе как ще стане, бе, как ще стане, той 14 години не мърда. Гръбнака му е като на риба, вика, бе, как ще стане, ти какво ги говориш, бе, я тя до вратата, жено. Маквай, ти го казваш ти, ако Господ каже, ще стане. И се помолихме той, след като... Ама тя тогава казах, понеже като се помолихме, първо го питам, искаш ли да се помолиш? Ти си профет, ти знаеш къде пътуваш. Ами знаеш, след некои друг час може да се отдобеш. Или в пада, при дяволите, или при Господ Исус Христос Небето. А това зависи от тази молитва с тебе. Ти да се отречеш, да призовеш Божието име, да се помолиш на Бога. Ти ще си при Бога, не при Дява. Искаш ли да се помолиш? Епа защо да не се помолиш? Това му беха ли. Поморихме се, направихме отречено, той не може да тиша. Вече ли само? Полека, полека, полека. И каза така. Викам, искаш да станеш? Тя тогава си. Бе как ще стане, той е гръбнакът мой като такова. Ние си отидахме и неговата лекарка се обажда по телефона след два дена. Брат Петре, професора е станал и се разхожда. За Бога всичко е възможно. За Бога всичко е възможно. Така и за твоя братовчет. Аз се радвам за некои наши братовчети с сестра ми, че ги извикахме, че те ни извикаха, да годихме, да направихме отричане по мирния договор. И после Господ ми открива, че казват, ам не съм умрял, аз съм жив, аз съм жива. Не съм умрял, от едно отричам. Ние обаче ще им сложим и големи такива задачи да изпълнат. Едно отричане, занеси му мирния договор, правил ли си това, правил, отричаш ли си, отричам. А когато човек е там назор, той ще го направи. Ако малко гърци, има и такива закоравяли, които няма да бъде. Ще умре и няма да бъде. Директно Бог му се открил в небето, миналата, по-миналата година. Директно, аз се моля за него и му говоря, директно той ни го казва. Той директно казва, видях, горе Господ, такава огромна сила, вика не мога да ти го кажа. Ей, слава на Бога! Значи той го кани. Ей, извикал е значи. Извикал е. Ей, с другото, нали, аз мисля, казах ми, виче, или там на Сеска, казах, Норчето се обади и кажи пред събранието, благодарим на Бога, че тая нощ Господ помогна да ни опазват колата от крани. Откранали си им една кола. И сега баща е излезнал там на балкона, ще го накара нещо точно тогава и двама души отварят вратата. И той отгоре от балкона и те дознали избегали, се знал, спасили са колата. Да се молиме да опази Господ и коли, и имущество, и апартамент, защото много кръци и разбойници. Навъдиха се много кръци, много разбойници. И, както казва брат Христо, и грабители. Добре, да се молиме.
Господи, слава да бъде името ти, благодарим и ти. И те виждаме, но усещаме твоето присъствие. Ето ти си ни казал да си обичаме чрез апостол Павел като сродници. И ние сме наистина едно семейство. Твои деца сме, ти си нашият небесен Отец, Отче святи и правени, и ти си най-големият ни брат, Господи Исусе Христе. И те молиме сега да чуеш нашите немощни молитви и да ги изпълниш в сила. Амин. Ти знаеш всичко, преди да предложим молитвите, ти ги знаеш, Господи. Да, Господи. Ние те молиме за сестра Елия, да я докоснеш, да изцелиш титовидната жлеза, да стопиш, ако има образование, да изцелиш хранопровода, и тя да си гледа детенцето, което ти й подари след толкова чакане. Благослови съпруги Антонио, изцери колената му, рамената му, изцери костите и ставите му. Молим те за сестра Цветелина и за майка й. Докосни се, Господи, до тия колена. Тя много отдавна страда. Дават по 700 лева за инжекции и въпреки това болките продължават. Една дума да кажеш, Господи, и колената ни ще оздравеят. Молим те, Господи, за дъщерята на брат Патриков. Благослови я, помилвай я, помагай, но най-вече привлечи я към себе си, обърни я към себе си, я държ близко до себе си. Вярата на баба и на баща и да бъдат върху нея. Милост, Господи, за сестра Бойка, дай съвършено здраве и цари бъбрици, и цари тялото й. Ето тя се грижи и за други брати, предлага брат Павел и Теодора. Господи, прости му, че се увличал по тия източни лечения. Надявал се е оттам да получи здраве и царение, но вместо здраве получи влошаване. Затова те молиме, Господи, смили се за тях и помилвай ги, брат и сестра са. Майка им, Господи, вярвам, че е в небето, когато си премина, аз се видях с брилянтно бяла рокля. Тя беше кротичка и добра жена. Смили се, Господи, за децата и помилвай ги, Господи. Тя сигурно там се моли за тях. Да, молиме те, Павел го изцери, Теодора и изцери го. Изцери ги, Господи, доведи ги между нас. Слава да бъде лимита ти. Молиме те за това момче, което има рак. Господи, моля ти да му дадеш сили да извика към тебе. Молиме ти, ти знаеш истината. Ако има наследствена обремененост, покрия. Вложи в сърцето му ти всички сънища, видени, откровени обстоятелства са твои. Привлечи го към себе си и спаси го, Господи. Милост, Господи, и за сестра Райна, и за нейния син, и за синовете, и за съпруга й. Моля ти да им дадеш съвършено здраве. Господи, благослови ги и цари ги. Милост за сестра Цетка, милост за Антуанет, Господи, промисли за бъдещето му, пази го да не се увлича по тия заеми и да се поробва повече, но да издължи заема си и да бъде свободен. Господи, смили се за всички твои люди, помилвай сестра Веска и нейната сестра, утеши сестра й. Ето, зет и си е преминал. Господи, ние сме безполезни утешители, както казва Йов, но ти си наречен души свят и утешителят. И затова всички сънища, видени, откровения са твой. Говори на тази жена, която е загубила съпруга си. Говори, Господи, на сън. Говори чрез обстоятелството. Утеши я, души святи. Молим те и за съвършено и царение на сестра Веска. Дай съвършен мир, съвършено спокойствие и спокоен сън. И благослови труда на ръцете и да благоуспява това, което върши. Молим те за съвършено здраве и на сестра Полина. Господи, благослови я и цари я. Майка е пред нас и нея, баща е.
укрепи и цари брати, племеничката, племенника, благослови ги да благоспяват във всичко. Господи, отново и отново те молиме за Петя това, тъщерята на Теменушка, смили се за тая душичка, Господи. Привлечи я към себе си да извика към теб, за да я помилваш. Смили се и помилвай я. Молиме те за благослови и Теменушка, и брат Георги. Молиме те за Ралица и Цария. Нормализирай температурата, освободи от този грип. Пази Павел там в чужбина, помагай му. Моля те и за сестра ми, укрепи я. Възстарените и сили, и давай, здраве, и давай. Избълни желанието на сърцето и да види внука си за до мен. Ние те молиме, Господи, за всички такива наши брати и сестри, които искат да се омъжат, да се оженят. Промисли да се създават християнски семейства. Господи, молиме те за Михаил, детенцето на Ала, настинале. Ние те молиме това дете да го помилваш, да го и цариш. Ти знаеш, Господи, че едно непослушание, тази причина тя да се раздели, да се разведе. Не послуша гласа ти, защото послуша един фалшив пастир, който казва, това няма никакво значение, това са бабини деветинини и резултата е лош. Ние те молиме да я благословиш нея, брат Илия, да го укрепиш. Благослови, Господи, всички твои люди. Молиме те за сестра Теменушка, нейното тегло е голямо, Господи. Тия две хубави момиченца са болни от шизофрения. Ние те молиме, Господи, да ги даваш сили, да благословиш, Господи, Николай, който и той горки е много немощен и няма кой да се грижи за тия деца. Благослови ги и промисли за развързването и освобождаването им от този дявол, наречен шизофрения. Освободи тия деца. Молиме те за тази майка, която се обади. Трима синове има, двамата са близнаци и тримата са болни от шизофрения и тя плаче по телефона. Господи, чуй молитвите на тази майка. Освободи този дом от това проклятие. Господи, помилвай тези домове, които са измъчвани от такива дяволи и такива духове. Чуй молитвата на сестра Цецка за нейния син Иво. Освободи го от алкохола и от цигарите. Благослови и Антуанет и пази го и помагай му, Господи, да стъпи здраво на краката си. Благослови брат Василий и цари краката му. Молиме те за Божидар. Молиме те за Ясен. Благослови тия братя, укрепай ги във вярата. Да израснат във вярата и употребявай ги на Божията нива. Молиме те за сестра Станка, за съпруга и за деца и за внуци. Благослови ги. Бъди с тях. Господи, молиме те за сестра Христина, има болки в стомаха. Ние те молиме да я цариш и да я помилваш, да я цариш жлъчката и стомаха й. Мощен и силен си да я докоснеш и да дадеш съвършено здраве и съвършено изцерение. Слава да бъде името ти. Благослови брат Христо, благослови Панчо, пази ги и употребявай ги, Господи, на Божията нива. За насърчени, за изобличени, за поправление. Слава да бъде името ти, благодарим ти, молим ти за брат Иво. Укрепай го, сили му давай, употребявай го на Божията нива. На нивата, която ти си му дал да работи. Господи, тази нощ сънувах брат Лазар и те моля да го благословиш и него. Той даде ми се в съня, че ще прави някакъв филм и събира артисти там, да, той ще бъде главен режисьор. Този филм да бъде за насърчение, за благословение. Господи, пази го в този филм, да не би да се отклони наляво и надясно, но да се проповядва чистото и пълно Христово Евангелие. Ако има такова нещо, благослови ги и всичките артисти, които ще играят тия роли.
Господи, помилвай ни, пади с нас, моля ти за брат Георги, за работата му, благослави труда им. Молим ти за Вили, молим ти за дома и за синовете, молим ти за всичките и близки, роднини, за съпруга и докарай го до спасително покаяние. Сине да ви смили си за нас грешните. Исусе, молим ти за стара Розали и нейното тегло е страшно. Смили се над Кристина. Развържи, освободи и цария и мир. Дай в техния дом, Господи. Милост за Йонка, милост за Ангел, милост, Господи, за всички Твои люди, малки и големи, които идват при Тебе. Знаем, че нема да ни отпратиш празни, но ще ни благословиш с мир. Господи, помилвай ни, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. И премахни всяка болка и страдание от телата ни, от душите ни и от духовете ни и съедини ни с себе си, Господи. И помагай ни Твоето Слово да живее в сърцата ни и ние да живееме в Твоето Слово и според Твоето Слово. За да бъдеш Ти в нас и ние в Тебе. Както Ти си беше в Отца, Отец беше в Тебе. Господи, молим Ти за това място тук да бъде осветено. Благослови свещениците и тия, които служат на това място. И тия, които посещават това място. Посещавай ги с Више отгоре, изпълвай ги с сила, Господи. Изпълвай ги с присъствието Си. Молим Ти за всички Твои служители. За всички Твои чада, православни, католици, протестанти, каквито и да са евангелски християни, за всяка душичка, Господи, Ти се грижиш, храниш ни, поиш ни. Ето Ти немаше къде глава да подслониш. Лисиците имаха леговища и птиците небесни гнезда, а Ти нямаше къде глава да подслониш. Затова те молим и за тия, които няма къде да послонат глава. Такива, които са на улицата, които са, Господи, изхвърлени от това общество и страдат и гладуват. Молим те и за тях. Посети ги. Изпълни ги със здраве. Изпълни ги със сила. Придай им вяра да се обърнат към Теб. И вярваме, че Ти си мощен и силен да им помогнеш. Молим те за тия, които търсят работа. Господи, смили сестра Марта и Николай. Ето тя всеки ден се обажда. Молете си за нас. Сега те молим, развържи го, Николай, освободи го и промисли, Господи, за некоя женица, която да отива и да им помага срещу минимално заплащане. Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, благодарим Ти, че си с нас и тази вечер и тази нощ. Подари ни мирен и здравословен сън. Благослови страната ни да има мир в София, мир в България, мир в Израел. Молим те за Йосиф в Израел. Изцери този човек и освободи го, Господи. И бронирай го срещу сините на тъмнината на магьосниците. Господи, разруши делата на дявола в нашия живот. Съсипи делата на дявола в България. Нека да се явят Божиите дела в живота ни, в домовете ни, в църквите ни и в страната ни. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитва, с която Твоя Син ни е научил да се молим, Отче святи и праведни. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство, и силата, и славата, во веки веков. Амин. Вярвам в
Един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Богото всичко е станало, който заради нас човекствие и заради нашето спасение слезе от небесата и се възплати от Духа Свети и Дева Мария и стана човек и бе растен за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от ясно Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Свития, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклане и го славе на Рава и който говори чрез пророците пред нас свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядваме едно крещение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така може да седнете. Моли учители, да ви говорим на казвайте, какво става пърш? Като споменя Йосиф. Да, Йосиф. Пак пърш нещо. Нека плътноходка така малка, която като че ли отиде да се седна на брега. Абе, те имат някакъв арабин там ги върти и ги лъжи. Прави се на християнин. А в плътното на плътноходката беше така разделено. Мисля, че са кръстове като на квадрат е разделено с едни такива жълти. А е някакво знаме това на. Какво знаме? Казвам го, за да знаете, че е фалшив този арабин. Християнин. Всеки месец негови учител, той е умрял, идва и си говори с него. И той получава от него информация. Нещо като учителя дърво. И им казвам, изгонете го това, не дейте, ама не, ама брат ми се подобрява той като идва. Аз какво да правя? Или Христос, или Антихриста, не може. И другото е седне. Хайде да седна. Миналата седмица съвървам сън. Да. Ти ни си събрал някакви групи. Една група така, тук не ги виждам лицата. Трябва сега да се качим на един много висок блок, да поставим нещо, взрив и да взриви, да взгръмне там, ама не да бутне блока, а да обърне внимание на някой си за нещо си. И само така откъслечко си спомням, нали, че се къде, асансьор, се качахме и догоре, па не знам какво, не знам какво. И след това следите сме всичките, не ги виждам групата, а обаче тебе те виждам по края на голичка вървиш с едно такова, дето управляват безжично коли. С това нещо вече ще штракнеш и това ще гръмне горе. И ще се чуе нещо, но какво? Не знам.
И последно, като вече това стена, трябва да се пазим, нали, да не ни фанат всичките, виждам един свещеник, православен такъв, идва и това свърши сега. Някакви сме такива... На втора серия ще разберем края. Да. Знам, ако не е от Бога, грабът е мусулил така и дубове да не ми дал. Аз да се молят, наляко се молят, ако се молят, да се молят на Бога. Ако ще е Господ. Радно ми то. Малко намирисва на конспиративна работа. Да, бе, това ми е от чудо, бе. Аз от това през всичко го... Да, конспиративна. Да се знае, ако това не е от Бога, Бог да ме усвоил тия дубове да не ме лъжат. Да не ме лъжат тия дубове. Не трябва да изповядваме, който не е. Да. Другите да разсъждават. Ако не е от Бога, да се маха този дух. Или да се покаят къде са виновен. Това да каза Елия, двойка младоженци, бяла рокля и мъж в черен костюм. Мъжете, знае какво ще уча. За Петя. Абе, ви сега нещо извинявай. Може да отричаш нещо, някакво наследство да не има. От Антонио някакво наследство. Има нещо от това черното, не е. Не знам, а тук е забранено. Каза Петя, ми дойде това, ако Бог не опади града на празно, где стражарите? Ние не можем да опазим, Господ те опази, дори се молим Господ. За хората търсещи партньори, много младоженски двойки. Крайно време. За дъщерите на Теменушка виждам вятър на мелница, която обаче не се върти. Вятър на мелница. Може би молитва трябва повече. Ами много усилена молитва трябва за тия молитви. Трябва може би да приложим и пост. Вятърната мелница работи. Така, за брат Христо. Слушам. Копая се с кирка. Точно това мислях да правя. Само мислях да го правя, ама чакам малко, много е кално. Да, кално. Сега, сестрата Мирушке, така беше Павел. Има един Павел идва на нашите събрания. Той беше затворил и не искаше никой, ни човек да чуе, никой да дойде при него. Ние се молихме на вратата, където се е заключил. След това излезе от врата. Стана му по-добре. Нека дойдат тия хора да се молят на мен. Отидахме да се молим. Един път, втори път, на трети път тръгна с нас. Разходихме се там по градините. И сега Павел си идва на Болина Ливада. И виждаш, че е нормален човек, не е това, което беше. Така че, нека се поправи времето. Сега в този студ не, ама хора там довежда ги тук да се молим. Самото им присъствие тук си има значение. Няма да издържат толкова часове. Дали ще устоят? Няма да издържат. Колкото издържат. Моля да дойдат и колко могат и да си. Предварително, как може да кажеш ти? А представи си, че пък издържат. Господ им даде сила. Господ им даде сила, но да тук ми ще кажеш. Защото те имат нужда от съобщение. Те са се затворили двете и се карат двете там и майката си чуи какво да ги прави. Са добре. Ама те имат нужда и от хора. А пък ние да сме много внимателни към тия хора. Аз едно по едно мога да ги... Да не ги укоряваме. И да правят това, ако сте не ги укорявайте. Те не са те. Когато правят нещо, което не е нормално, те не са те, той е друг, ние знаем и кой го прави. И това, ето, това е едно дело, където на такива хора да се помогне. Ти разбра за кирката, нали? Да, да. Ще копа, ама още е мокро, казах ти, че е мокро. Кално е. За Христина. Виждам едно малко дете да се люлее на люлка. От тия люлките, дето.
Не, це з блаженця навіть люлка направи. Така. Айда, брат Лазар, значи виждам неговия автомобил, той има едно комби Волво, ако ще го кара. Е това Волво го виждам. Не знам какво ще рече, но това виждам. За мястото на Сточна гара, това е духовен център. И за Йосиф. Виждам хеликоптер, който се издига към небето. Е, бобиците отиват от небето. Е, вижда се изправи, бе. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога от съобщението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, Амин. С децата ви, Амин. С домовете ви, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. С църквата на Господ Исус Христос в България Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.